преди да бъдем придобити от Апфар, тогава ще стигнахме около 10 милиона лева приходи и печалата ни беше 30-40% нещо такова. Като клиенти на нашите продукти са компании като JP Morgan, много софтуерни компании, Microsoft и Apple, на различни други организации като NASA, различни правителствени организации. Има и много в Европа, в Азия, навсякъде по света. Здравейте, приятели! В днешния епизод гост ми е моят приятел Георги Динков. Той е един от създателите на софтуерната компания Botron, като това безспорно е една от най-успешните истории за българска софтуерна компания. Само няколко години след създаването си те започват да продават софтуер на огромни американски компании като Tesla, JP Morgan, NASA, Apple и дори на щатските военно-въздушни сили. В пика си компанията прави 8-цифрен оборот на година. През 2020 година компанията бива придобита за неоточнена сума от американската компания Upfire, като Георги продължава да има участие в, в компанията. Историята на Георги определено е изключително мотивираща, защото ти показва, че обикновени хора могат да намерят пазар в САЩ, в Западна Европа и като цяло да продават на някои от най-големите компании в света, като историята е много интересна, начинът по който започват е много интересен и определено смятам, че ще бъде много вдъхновяващо за всеки, който реши да изгледа епизода до край. Преди да започнем някои технически въпроса, на първо място, всеки който ми остави коментар под това видео участва за награди от над 200 лева, като победителите ще бъдат изтеглени и обявени в описанието на следващия клип. Също така, оставяйки коментар, помагате на канала да се развива и аз лично чета и отговарям на всички коментари. Също така имаме и отделна парична награда от 200 леа за човек, който ме последва в Инстаграм, като линк към моя моят Инстаграм аккаунт може да откриете също в описанието на този клип. Все, който ме последва в Инстаграм и ми пише, ще получи цялостното ми обучение за продуктивност, за това как аз организирам деня си, какви апликации използвам, както и любимите ми книги. Като а, За да успея да организирам деня си по, по този начин, съм преминал през огромно количество а, материали, книги, обучения и така нататък, за да мога да, да достигна точно тази структура на деня, която ми дава максимална продуктивност и определено смятам, че ще ви бъде полезна, така че а, който ме последва в Инстаграм и иска а, това безплатно обучение, да ми пише... И да каже, разбира се, че иска съответното обучение. С а, всичко това казвам, да започваме с самия епизод. Здравей, Жорка! Здрасти! Много ти благодаря, че ми гостуваш. И аз благодаря. Може ли да кажеш няколко думи за себе си и за компанията Botron, в която си кофаундър? Mm -hmm. Да, значит, аз, аз Георги Динков, а, по образование съм така, програмист и това беше началото на кариерата ми, професионалната ми кариера. А, като като така бях в началото работих с, имах, имах щастието да работя с хора, с които в последствие така успяхме да намериме а, проблем в пазара и ниша, която да, да разрешиме с наш собствен продукт. Така основахме компанията Botron. А, Botron компанията с, а, се фокусира върху приложения, които са изградени върху а, платформи на Atlassian, специално Jira платформата. А, и след малко ще навлизам с малко повече детайли, но да, накратко на нашите решения са насочени към различни потребители на тези платформи, основно на администратори, така че да им улеснят работата на дневна база, особено с някои от най-тегавите задачи, които имат да, да извършват като част от работата си, като клиенти на нашите продукти са компании като... Примерно JP Morgan, някои от най-големите банки в света, много софтуерни компании, Microsoft и Apple използват нашите продукти на различни други организации, като нас, различни правителствени организации. Това са основно американските, но има и много в Европа, в Азия, навсякъде по света. Да. Правихте ли някакво предварително проучване, дали има търсене на пазара? Да, значи, не знам, може би е добре да вкарам малко детайли, какво е това джира, за да защото предполагам, че не, не всеки е запознат. А, uh, Jira е платформа, разработена от компанията Atlassian. Те имат и още някои под, а, продукти свързани, а, които са основно насочени към работата на екипи и организиране на работни процеси в организации. Trello е техен, нали? Да, и трело взема, е техен. Трело тре, тре беше закупен от тях, а, може би 2016-2017, за около 430 милиона долара по, по спомени. Uh, да, трябва е също подобен продукт, който служи в за организация на работата на екипи или на хора, които трябва да колаборират по някакъв начин. Jira като платформа, това, което така тя печели лидерско място в пазара като така платформа за управление на работата, е това, че е супер гъвкава и, и много се харесва от... и през годините много се харесва от хората, които я ползват и просто а, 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 тя започва така да се появява в различни... Компании, когато разни девелопъри решават, че абе, това тук е много готин инструмент, с който да си управляваме процеса, да го инсталираме и така почва се появява в различни организации. В някакъв момент те виждат, че има множество такива инстанции в, в, а, в различни екипи и така почва да става официалната система за управление на работните процеси в организациите. Тъй, като се използва исторически с началото е започнало основно от софтуерни екипи. Към днешно време се използват най-различни бизнес екипи в най-различни компании, както споменах преди малко, банки, различни държавни администрации, така доста широк спектър. Последно време така доста здраво навлизат и в ITSM пазара, т.е. за IT, сервиси услуги, вътрешни за компаниите или външни. А вие защо решихте точно към GIRANS? Да. Главният, главния, така се каже, фаундър на, на Botron, Петър Туджарски, той е така големия мозък, който е родил първоначалните идеи за продуктите. А, той няколко години е работил в компания конкурент на Atlassian, Serena Software, която вече така, е така доста легаси компания, да кажем, че не се съществува още, но е така залязваща. А, и там се е занимавал с подобни решения, но и дълги години е използвал и Jira по, по, по това време, като тя историята започва някъде 2012 ноември декември, по това време Пет Петър беше с доста сериозна контузия от ски и с гипсиран крак и не можеше да ходи на работа и така в скуката си е забелязал, че близо до там където живее, той по това време живееше в Калифорния, той .е. също живее там Близо до място, където живее, се организира Atlassian User Group, което са а, такива community ивенти на хора, които ползват различни решения, произведени от Atlassian, основно Jira и Confluence по това време. Той е решил да отиде там да види, нали, да мал малко комуникира с хора, да социализира и се оказва, че по това време Atlassian на, на, на тази User Group официално обявяват, че ще пускат техния маркетплейс, което може да си го представиш като примерно Apple App Store или Google Play Store, но насочено към платформите на това е, Да, за, а, за разработване на прибавки на тия платформи и насочено към бизнес клиенти, които ползват тези платформи. А, което така отвара, нали, светва лампичката, че това нали, е добър начин за дистрибуция на някакъв софтуер, който е разработен нали, от нас като продукт, защото ние с а, Петър и с а, другите кофаундъри, има още един Петър Петров и Борис, а, сме работили заедно а, доста години преди това, още в а, една компания Tumbleweed имаше тук преди време, където Петър ни беше менеджер и още тогава а, така сме си говорили, че ще е много яко да стартираме наша собствена компания, защото има много неща в компаниите, които сме работили и които така не ни харесват и мислим, че мога да направим по-добре. И, но проблема е, че ние сме добри в това да разработваме продукти, но не и да ги продаваме. И така появата на този Marketplace на Atlassian а, беше нещо, което така до голям степен намали проблема с това, че не знаем как да продаваме, защото нали, просто мога да качим на Marketplace и так, хората, Там си има готов трафик. Хората ще си го намират, да, си имаш готова дистрибуция на, на продуктите. след след нали, този така а, а, light bulb момент а, се започва нали, мислене какво, какъв да бъде продукта, който да направим за като решение за Jira или за Confluence в случая, който да му да продаваме на маркетплейса. И Процесът в общините Чек, като атласен една от хубавите неща, че има така публичен ишо тракер където може да се вижда какви проблеми са репортвали клиенти на тия продукти и какви неща искат като подобрения. И така се вижда нали, един списък с неща, които са... Нали, има много така, хора, които са гласували за тях да ги опратят, има супер много коментари, много активни дискусии. Освен това има и публични форуми, които са подобни да кажем на stack overflow, но са специфично насочени за туасен решенията, те си ги управляват, но пак са основно нали, са от, а, ангажирани, ангажирано там е комюнито на обществото, което ползва туасен решенията. И така, почват да, да се набиват в очите ни разни проблеми. И а, им, имаше един така изключително наболял проблем, който е свързан с а, това, че в... А, в GIRA като, като цяло системата е доста сложна и ти, нали, това е част от нали, силата на системата, но е и проблем. Защото ти нали, можеш кастамизираш много неща, като нали, как тече точно работен процес с workflow-ите, какви неща се случват, някакви автоматични неща се случват в някакви моменти, проекти, custom филди, екрани, много движещи части. И в някакъв момент този, тази платформа се ползва от компания, където имаш 10, 20, дори 100 хиляди човека и на, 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 платформата разчитат всички, всички тия хора, за да си вършат всекидневната работа. Обаче редовно се случва, ти да трябва да промениш нещо. Примерно на някой екран да смениш някое поле, някоя стойност или нещо по самия работен процес на някакъв екип да промениш. Обаче тия неща са свързани, се ползват от множество екипи и ти са не мога да отидеш и да го промениш директно на система, защото ако нещо объркаш, прецакваш работата на хора по цял свят и на много екипи и това е проблем. В, в, много компании това дори е мишън критика така да се каже система и всяка, ся, засечка или всеки сяк, даунтайм на системата е, губят много пари в милиони. Uh -huh. а, и затова тия неща се имплементират на някаква девелопер среда или тестинг среда където някой администратор отива, имплементира промените, които трябва да се имплементират, тества ги, решава, че са ОК, след това трябва да ти го направи на стейджинг среда, където се прави така нече user acceptance testing, т.е. ти идват някакви стейкхолдери, които са искали тези промени най-вероятно и тестват дали работят както те искат и очакват. Като кажат, че е окей, това се имплементира на продъкшн среда, така се използва вече от всички. Големия проблем е, че това нещо се случваше ръчно. Тоест, администратора трябва да направи ръчно всичко на дев средата, после да си го запише някъде, примерно в spreadsheet или текстов файл, да натъка всички промени на staging средата и после отново на production, което както му се е супер времено, защото ти може да трябва да направиш да да стотици кликове да конфигурираш неща, отнема много време и има огромен потенциал за грешка, което е огромен проблем. Uh, и това, което ние решихме да направим е да автоматизираме целият този процес. Тоест, с наше решение ти да можеш автоматично да вземеш нещата, които си имплементирал на дев средата и автоматично да ги деплоинеш, така да се каже, или да ги приложиш на стейджинг и после автоматично ги приложиш на продъкшн, като ние ще ти покажем точно какво ще се промени. Ако нещо се обърка, ще го върнем обратно на оригиналното състояние и ще, ще, ще го случиме много бързо. А те по дефолт не са имали възможност да се върне оригиналното състояние, ако нещо се обърка директно в продъкшн? <към> да, нали по дефолт това да се случва ръчно и ако искаш да се върне оригиналното състояние, трябва да го върнеш ръчно в оригиналното състояние. О, стига. Да. И, смисъл и, и, или това или да локнеш системата и да направиш DB backup преди да започнеш да цъкаш и да възстановиш директно базата по някакъв начин. Тоест вие сте видели на практика какво търсят хората? Да, на пазара. Видяхме нещо, което е така доста, доста, доста наболял проблем за хората, защото, нали, може да си представиш, си от това е основно за администраторите насочено, но то бави процесите в цялата организация, защото всеки постоянно има нужда от някакви промени в тия неща. Нали. Тук, тук нещо се промени, там нещо се... И супер много губене на време, това е нали, нещо, което, примерно, в... Конкурентното решение, Едно от конкурентните решения на Jira на времето го е имало като някакво решение, но в Jira го няма по никакъв начин и това така доста спъва работния процес в, в, в тези организации. Правим кратко прекъсване от подкаста и ще продължим след секунди. Нека ви кажа някои думи за това, защо е важно да се абонирате за канала, ако харесвате видеята. Както всички много добре знаем, YouTube много често промотира забавно съдържание за сметка на образователното, каквото е задържанието в този канал. Причината за това е, че забавните клипове правят много повече гледания от тези, които са с образователна тематика. Това е причината YouTube много често да скрива от вас подобно съдържание. Единственият начин да върнете силата да избирате в свои ръце е да се абонирате за канала, но да го направите с камбанка. Защо с камбанка? Защото в правилата на YouTube ясно пише, че платформата сама решава какво видео да представи пред потребителите, независимо от това дали те са абонирани за конкретен канал или не. Така че чистият абонамент реално има много, много малко значение в очите на YouTube. Единственият абонамент, който има реално значение, който гарантира че съдържанието ще достигне до вас е абонаментът с камбанка. Какво ви обещавам замяна на вашия абонамент? Обещавам ви, че ще каня страхотни гости, до част от които достъпът никак не е лесен. С част от хората трябва да се оговаряш с месеци, за да може да да запишат до студиото, при други пък трябва да търсиш контакт с тях през много различни хора и като цяло е процес, през който знам, че голяма част от подкастерите в България няма да минат, но за мен си заслужава тези хора да бъдат чути и а, смятам, че имат какво да кажат, така че да обогатят живота ви или да ви образоват по теми, които имат значение. Какво направите да сега? Защото се абонирайте с камбанка, както ви казах. Ако вече сте абонирани за канала, тогава цъкнете и камбанката, за да може си гарантирате, че ще получавате всички нови видеа. Благодаря ви. Обратно към подкаста. И следващата стъпка на това се случва така като този нали, и ресърч се случва някъде да 2012 и до тук аз още не участвам в, в, Ботрон. А ти тогава познавал ли се? С... Да, познавахме се тогава... с Петър Туджарски ми беше преди това още той, той беше първия менеджер реално като започнах работа 2008-2009 година а, като програмист в Тъмбалит и работех в един екип с а, другия Петър Петров и с Борис. Те нали правят тоя ресърч, решават, че това е проблема, който така ще се реши на първо време като нали, мисленето е, че това може да се имплементира за няколко месеца, да се пусне на пазара да изкарва някакви пари и след това започнем към по-големи и по-амбициозни продукти. А, така, между време, те, а, Пет, Петър Тоджарски се свързва с а, продукт менеджери от Atlassian, за да си валидира идеята нали, а, след това ресъч, който е направен. А, там, там там, така става ясно, че Атласиан вътрешно са се опитвали да го решат този проблем два пъти. И два пъти са се провалили т.е. да решат цялата автоматизация на целият този процес на а, имплементиране на промени и автоматизираното прилагане върху други системи и цялата миграция на конфигурация и данни и неща. А, и в общий, това, което каза не е гледайте са, по добре не се захваща, защото това е супер тегаво и ще се провалите. Което, нали, така нашия, тогава другия Петър Петров, който е така, а, а, той това, нали, беше CTO, нали, Chief Technical Officer на Бутон, нали, който нали, за компания от 3 човека нали, се но да, той, той, беше така най- най-напредналият технически сред нас. <coughs> той така го приема като лично предизвикателство и се започва работа. А, м -м -м. <coughs> като някъде януари, февруари ми се обажда и на мен, след като се вижда, че това също ще е доста повече така, техническа работа, чисто като където е нужно нали, да се програмира много. И, и е сложно. И в още край на февруари-март се присъединявам и аз, като в този етап всичките работиме вечери и уикендите и през останалото време си работим нормалните дневни работи. Разбира се, аз съм го прокомуникирал с а, моя менеджер на работата ми тогава. Ние преди това с а, Петър, Петров и Борис работихме заедно в Микрофокус. Те отидоха в САП една година преди основаването на Бутрон, а между време на Петър беше в Калифорния вече. Нали? Той там си живееше и още си живее там. Той не идва в България за постоянно <към> във връзка с разрастването? А, не, в смисъл идваше си периодично, но си живее и си действа в Калифорния. Та така започна се така бъхтане вечери и уикенди, въобще ни за, забравихме за всякакви социални животи и така нататък. Ти беше ли обвързан тогава? Да, имах, имах приятел по това време, но нали, нямах деца и така нататък, докато Петър и Борис имаха. Също си тримата, и двамата Петровци имаха. <същ> нали, аз бях така най- най към товар, така да се каже. Та да, оказа се, че е доста повече работа това нещо, отколкото е необходимо. Да, те, те в началото ми предложиха да ми плащат някаква малка заплата за работа парт-тайм или да стана а, съдружник. И аз реших да стана съдружник защото реших, че нали, това в най-лошия случай ще е някакво готино преживяване, в най-добрия ще направим нещо много яко, което може така, да, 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 се развие доста. А, тъ... действахме така доста, доста здраво в следващите месеци. Някъде август месец 2013 официално инкорпорирахме Butron Software в България като Борис тогава мина директно на фул тайм, за да бъде управител на дружеството. И аз реших също да мина фул и да живея следващите поне 6-9 месеца на лични спестявания и да работя фул тайм върху Бутрон. А заплати на никой не е за <към> Не, тогава, тогава Петър Тоджарски вкара ни малко пари в компанията, за да мога да се плаща някаква заплата на Борис и там абсолютният минимум необходим за счетоводството за, за мене. Но като цяло на лични специалисти. Доста партизански сте тръгнали. Да, абсолютно, да. Изцяло така, бутстратното, както да. се казва. А, че не съм свикнал да приказвам толкова и ми пресъхва гърлото. Повече пиша. Та така, а, като... Тук беше доста интересно, защото а, ние вървяхме... Искаме да го пуснем на пазара това, нали, максимално бързо, това, това, това решение този продукт, но точно един месец преди да го пусна, ние го, го, го пуснахме на пазара точно края на септември 2013, там, около 30 септември. Тоест, от него около година и малко ли, ако не се лъжа? Да се... Ами от първоначалния ресърч до пър първата версия 9-10 месеца, нещо <към> такова. Да, нали, оказа се, че е доста по... <към> Действително ли нали, има така доста сериозни предизвикателства в това нещо както нали, хората от Атласия ни предупредиха. А, но тук е интересното беше, че а, може би един или два месеца преди ние да пуснем нашата първа версия, се появи конкурент на пазара, който така ни изпревари нали, с съответно един-два месеца. И той пусна някакво решение, което първо го пусна изненадващо ефтино за нас. А, и ние ние така попрегляхме, какво, какво прави това решение нали, решихме, че. Абе, най-вероятно, не е не на необходимото качество. Защото ние исторически винаги сме се стремяли да, да правим софтуер, който е така доста добре тестван и много качествен. И това така е нато в, в самата компания, тази инжиниринг култура, която имаме да, да се стремим към доста, доста стабилни решения. И това, което направихме, е, че пуснахме нашия продукт на цена около 4-5 пъти по-висока от, <сък> преди от това появили се, се продукт. А... вие бяхте ли уверени, че сте решили проблема добре? Имахте ли бета тестъри? А, не, нямахме бета тестъри. Това, това е нали, другия интересен момент. Значи, като го пуснахме на пазара, а, тогава някъде пак нали, в... Точно го релизахме и по това време беше, а, имаше. Атласин имат голяма юзер конференция всяка година. А, преди се казваше Atlassian Сумит, последните години го наричат Teams. А, и това се състоява в Калифорния, като нали, понеже Петър е от там, нали, той отиде и също имахме още един съдружник в началото, който последствие а, се отдели от компанията Rich Бауман с който също сме работили в Тъмбо и той беше кънтри manager на офиса по това време. Те отидоха на тази конференция в Сан Франциско, която почти не състоява в, в нали, голямо такова помещение с залички за презентации и работи, като има някаква обща част, където има възможност различни, така да се каже, вендори, т.е. компании, които предоставят решения върху Atlassian платформите, като било то услуги или продукти, като ние, ние искаме да предоставяме продукти по това време. Та те имат възможност да спонсорират събитието и им се дава някакъв пакет от маркетинг неща. В случая ние, понеже нямаме много пари, взехме най-ефтиният спонсорски пакет и това беше една малка коктейлна масичка сред нали, някакво поле, където има други малки бели коктейлни масички. Тогава не беше огромно събитие, не бяха много другите компании, но Нали, така, доста невзрачно. Като а, Петър Туджарски няма, пикам от Туджара така за по-кратко, Та Туджара се. прав. Джаро! Ами да, той като Туджи, да. туджи или Туджара. Та, той тогава така му хрумна гениалната идея, да вземе една огромна черна покривка, <laughs> и отпреда от, от на нея да залепи логото на компанията, което е оранжево-червено. И така това доста рязко изпъкваше в цялото поле от бели масички И а, още от първия ден така, той успява да, да привлече някакви хора, на които да им прави демонстрации нали, на продукта, да обяснява проблема, който решава. И до... След като така почна се разчува, какво става въпрос на, на самото събитие на нашата масичка. През цялото време имаше опашка от хора, които искат да гледат дема, демонстрации на това нещо и да разберат повече за това решение, защото е изключително болял проблем. При което нали, ние супер много се радваме, защото нали, явно сме напипали така доста сериозна болка на хората, решаваме я и. Нали, сега очакваме да почна да пари, да купуват лицензии, <laughs> да се ползва да. Си, изб... си избирахме цвета на колите и така нататък, но така следващите месеци така реалността ни Шамароса много здраво, защото тъй като не сме имали бета тестери се оказа, че в множество така реални среди имплементирани на Jira има така доста, доста натрупан багаж, изчупени данни и неща и всякакви неща се чупаха по някакви необясними начини. И така с, с Борис, понеже бяхме full-time и нон-стоп кодехме, оправяхме бъгове. А, и така на Петър му да направим едно решение, което да просто да се погрижи, че ще покаже всички грешния на системата, хората да си оправят данните и нещата, което беше така прилежащо решение. Оригиналният продукт се казва Configuration Manager for Jira и това беше нещо, което го направихме Integrity Check for Jira, което беше built in в Configuration Manager, за да могат хората да видят къде са им нещата и да си ги оправят и да може да работи цялото нещо. И това после го пуснахме и като отделен продукт, а, който го пуснахме като безплатен първоначално, така за малко така да се каже, като продукт маркетинг. Та, така имаше доста, доста, доста интензивни сесии на работа. Още помня, имаше някои вечери, където с Борисо седиме на по това време Skype ползвахме за аудио. А, седим е, примерно в 1-2 през нощта и си говорим там и обсъряваме някакви бъгове. <сък> <сък> а, толкова много бъгове ли е имал? Ами, то нямаше много, просто имаше... А... В смисъл, нали естествено, имаше бъгове, нали, защото софтуера за първи път вижда реална среда, но по-големите предизвикателства бяха от това, че просто хората имат... А, много щупени системи В смисъл някой е пипнал в базата нещо дете не трябва или някаква джира е съществувало от версия 1 на джира ние сега сме на версия 6 ние релизваме за първи път на версия 6 на джира и те с са апгрейдите са натрупали е, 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 една камара бузанали в, е, в смисъл много щупени данни които просто трябва ние да ги да се справим с тях по някакъв начин да ги да ги хендалнем така да се каже в продукта по някакъв начин Та, така как? копахме здраво доста време, но продажби нямаше. Има <laughs> да. някакви хора, които са, се, са го ползвали нали, за да видите бъговете все пак. Да, да, да. Имаш, имаше хора, имахме така доста активни потребители още начало, защото нали, явно е доста наболял проблеми за тях и те искаха да имат нещо, което да им свърши работа, което нали, доста ни помогна и на нас, защото те ни даваха обратна връзка, за да може да си да, да направим решението много по-стабилно. Но така и не додох продажби. Това е края на септември. Никакви продажби, никакви продажби. И така ние така взехме малко да, така да, да пада морала, защото нали? какво става. Нали, впоследствие осъзнахме, че при, защото това нашето решение основно решава проблеми, нали, те са най-наболели проблеми при по-големите ентерпрайзи, където селс цикъл е така доста по-дълъг. И освен това имахме и трайл лицензи, такива пробни лицензи, които хората могат да използват за до 6 месеца. Uh, но така изненадващо на точно на 24 декември, така за коледа, се появи първата ни по-голяма продажба на голям лиценз, която беше от Dow Jones, още го помна. <laughs> и така беше голяма радост тогава. И тогава решихме, че добре, това може, може и все пак да тръгне тази работа. <laughs> Колко лиценза, ако си спомняш? Uh, да. лиценза беше за, мисля, че беше от най-големите. 10 000 плюс беше тогава, Unlimited Users. Mm -hmm. Unlimited user, аз мисля, че за всеки юзър нали се Да, взима, не, да ами е, те, те са на В смисъл имаш, okay. имаш за 10 юзъра, имаш за до 50 юзъра, до 250 uh -huh. и така нататък и нараства с времето, за последствие са се променили малко нещата, нали има и клауд базирани решения на Atlassian вече, където също имаме нови продукти там, където вече си е първ юзър нали. И там пак нали намаля цената с скалирането на това, но да. А, да така, първата продажа е тогава? така, надеждата се върна и лека по лека вече следващите месеци, следващата година започнаха така на месец да идват по една, по две продажби, леко, леко, нали? В някакъв момент почнаха да идват достатъчно продажби, че да нали, той един лиценз, нали, гордо може да ще покрие заплата за един месец на един програмист, малко отгоре по това време. но да, в някакъв момент така почнаха да всеки месец да идват някакви продажби и решихме, че нали вече супер, ни тръгват нещата, може да почнем да наемем, така че следващата година а, някъде към лятото наехме и първите хора, които да се присъединят към екипа като служители в компанията и първите ни служители са в защото нали, в смисъл пробвахме да пускаме обяви, да интервюираме хора, така беше доста тегло, в крайна сметка а, първите, почти всички първи служители са близки и приятели. Почти всички са мои съученици от, още от, от гимназията, от СМГ-то, от едно време, с които сме учили. Част от тях сме учили заедно и в университета. И така, и по повече от тях все още са в компанията и до ден днешен. Връщаме се към епизод след секунди, а сега е време за кратка реклама. Новата ми книга Да убиеш дракона е вече на пазара. В книгата засягам важни за всички теми, като това как да имаме повече дисциплина, на базата на много, много, странен метод, който сам съм си измислил, не съм срещал в книгите, но работи изключително, изключително ефективно, защото елиминира въпроса за това да, да бъдем дисциплинирани или не. Просто няма друг избор, да бъдем дисциплинирани. Знам, че е странно, ще прочетете в книгата повече. Пишете това как да придобием по възможно най-лесния и бърз начин увереност, в която искаме област на живота много хора тръгват грешно към придобиването на, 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 увереност и съответно се провалят. Но ако го правите по правилния начин, всъщност значително увеличавате шансовете си да успеете. Също така пиша и за интуицията и за това как да я подобрим, за да може да взимаме по-добри решения в живота си, използвайки метод, който наричам медитация върху хартия. Напиша книгата ми отне почти 4 години, около 400 прочетени книги, много изписани тетрадки с разсъждения и много, много проба грешка на болното поле на живота. Като знанието, събрано в тази книга, не е преписвано от някоя западна книга или нещо такова, просто всичко е автентично, всичко е е всичко е смеляно, така че да има практически стъпки след всяка една глава. Не съм оставил някакви теми да висят във въздуха, без накрая на всяка от тях да има реални практически стъпки за това как може да приложите това, което е научено. И това смятам, че всъщност е най-ценното нещо в тази книга. Каквото и ви захванете, винаги знаете каква е следващата ви стъпка, за това да подобрите съответната област на живота ви. Ако това е нещо, което ви интересува, книгата можете да намерите на линка в описанието към този клип. А сега да се връщаме към подкаста. А вие сейлс имахте ли всъщност, защото, защото това са продаж би за продажби за доста пари и предполагам, че има някакъв бизнес цикъл за, за <кък> такива продажи. Ами, как точно ги правите? <кък> да, значи на, на е една от така иновациите им по това време, че продават бизнес софтуер, но са изцяло отворени с цените. Се отиваш на сайта, виждаш какви са цените, купуваш ли с кредитна карта. И съответно цените са по ниски от на конкурентните решения, където нали, пише обади се, за да се разбереме как, колко ще платиш. А, uh, също беше и с Marketplace. Там нашите цени са публично видими. Uh, тогава цените ни достигаха за най-големите лицензии до към... М- мисля, че 5 или 6 хиляди долара, нещо такова. В смисъл, не на месец или? Не, на година. Uh, да, те, лицензите тогава бяха на годишна база, uh, като ти купуваш, нали, то тогава технически беше Perpetual лиценз, ама той рано като изтече, нали, ти спира възможността да използваш продукта и си купуваш Renew, който е на 50% от цената. Нали, сега вече има и други деплойменти, като Cloud uh, на Jira, където си имаш една цена, която се плаща на годишна или на месечна база, която не също има и Data Center, който е така дистрибутирана self-hosted self-hosted вариант за за тия платформи, които нали, пак се плаща една и съща цена на годишна база вече. А, да. Та с sales първоначално, както стартирахме, основния ни ефорт нали, беше към маркетинга, насочен към събитията на Atlassian. Впоследствие така започнахме да ходим и на локални юзер групи, което... В Калифорния? А, да, в Калифорния Туджара, който си живее там, гледаше ходи на местни събития, но и в някакъв момент се появи юзер, юзер глупа и в България, като гледахме и тук да ходим, но като цяло не сме имали никога особено много бизнес в България. Основно беше в... Нали, Най-големият бизнес беше в Штатите като цяло. Това ли беше най-големият маркетингов канал? Изложения <към> и... Конференции? Като цяло, да, смисъл там там като цяло вкарахме огромни усилия и нали, в момент, още от следващата година вече почнахме да, да, пращаме повече хора нали, да, да, ходят и да взимаме по-големи спортовски пакети. Като така последните години преди а, пандемията 2020 и то, тогава реално и продарохме компанията, но а, тогава ходихме, гледахме да ходим, нали, аз не съм пропускал нито едно събитие, както и другите, другите ни сътрудници и гледахме да взимаме максимално много хора от екипите за да могат така на живо да се вият, да се запознаят с хора, които ползват продуктите. Имахме и доста, много от хората, които ползват продукти, бяха доста щастливи, защото реално им връщаме суперно свободно време. Също няма нужда да седят цял уикенд да правят нещо, което могат да направят за половин ден в, а, или за някой, за някой, час в работен ден, нали, уикенда да си отидат за риба или каквото искат да правят. И имало случаи, където на конференция отивам в Лас Вегас и ме среща някакъв клиент, вижда, ти си от Бутрон, идва такова, искам да те прегърне, направо ще прегърне, а ще ме прегръща такова, защото, защото, е супер щастлив, че, защото на тях им се налага супер често да правят някакви миграции и неща, които са супер трудни. И рано нашето решение му могло... пести много, много, много мести работа. А, а, други маркетингови канали използвали ли сте? А, да, опитвали сме. Google, Бях, бяхме започнали някакъв блог, Реклама в Google не съм сигурен, че сме правили на времето. Май, май сме опитвали, но като цяло не е много успешно, тъй като е малко специфично, понеже Atlassian си така доста ограничават какво може и какво не може да използваш като ключови думи и такива неща за нали, техните трейдмарки и техните думички. В, в, самия маркетплейс, нали, там, а, там хората, в фол хората сами да откриват нещата и когато е по-популярен продукт, той отива там в топ селинг и там кът, кът цяло, от както сме го пуснали, той през цялото време е на добри позиции в топ селинг. А, тя компанията, от, както я основахме, нали, първата година е ясно, че а, Голям процент разлика, но после всяка следващата година сме растяхме около 100-100%. 100% на година? Да. Аз натрупване е доста солидно. Ами да, на трупа се добре. <laughs> да. А... В пика ви колко стигнахте, ако е публична да. информация, искаш? Ами да, то, то в България, нали, за българските фирми е сравнително публична информация, така че а, преди да бъдем придобити от а, Апфар, а, мога да кажа данните за 2019-та, горе от отколкото помна, тогава ми ще стигнахме около 10 милиона лева приходи и печалбата ни беше 30-40% нещо такова. Това е добър -бържа. Да, добър е. В смисъл оперирахме доста. В смисъл еф ефективно оперирахме, така да се каже. През, цялото време гледахме да поддържаме някакво ниво на печалба, за да, за да знаем, че може да оцеляваме в всякаква среда. Така да се каже. Uh, какво става с конкурента, който се е появил преди вас и в последствие, <къвиха> <къвиха> ли са други конкуренти? <къвих> да. Други конкуренти не са се появили, защото това е, нали, се оказа, как, как, както как споменахте, дори Атуасиан не са искали да разрешат и не са могли да разрешат този проблем, защото се оказа доста труден. А, това, че ние успяхме го разрешим добре, основно благодарение на това, че така, взехме много добри чисто архитектурни софтуерни решения още в самото начало и надграждахме на тях. А, конкурента. Неговото решение така, не се справяше толкова добре чисто като функционалност, но това, че беше първи, му помагаше така, да има доста добро количество продажби и вълшени през. А, имаше някакъв хед старт пред нас и ни пред, поддържаше тази разлика като количество инсталации пред нас, но, но факта, че се продаваше софтуера за много по-малко пари от нас, значи, че така. Смисъл, ние, ние бяхме много-много по-нагоре в топ-селинг продукти, така да се каже. Защото и самите от не са повече от вас, защото те предполагам, че взимат процент от... Да, да, те, взимат процент като, да, като повечето подобни маркетплейси, но и да, просто ние изкарахме повече пари, нали? И, и там класацията е изцяло на... В смисъл, нали, то не е публична информация, но горе да успяхме, видим, че е горе на предните 90 дни по количество пари е изкарал дарен апликейшн, дадено приложение. Този успехте да го победите на практика с, с по-добро качество. А, до голям степен да, но все пак имаше юзери, и ние в един момент решихме, че може би не е лошо го предобием този конкурент нали, просто за да вземем тези юзери при нас, да. защото те се казва нали, автоматично ще минат на нашата по-висока цена. И де факто ще избием парите веднага. Но те трябва за, да се гласат се пак да то, то равно беше един човек, с... А, мисля, че имаше двама в някакъв момент, но като цяло основният човек, с който трябваше да се разберем е един. Но когато така, а, го апрошвахме да говорим на тази тема с него, той каза, ми не мога. То и в следващия месец разбрахме, че те са го опрошвали друга компания от екосистемата малко преди нас и те го придобиха. Като... Да, в последствие, нали, той, той продължаваше така да губи а, uh, инсталации спрямо нас, само последните години. Uh, просто защото ние предлагахме по-доброто решение. И тук се разбрахме с сегашното uh, сегашно CEO на Upfire и с, той, той се, съответно и с борда. Uh, да, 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 го придобиеме това, този продукт, просто за да вземе юзерите и сега в момента имаме и двата продукта. Тоест, в крайна сметка сте крайна, го придобили. В крайна сметка го, го придобихме, да. А друг конкурент не се ли появи? Okay. Ами не. В смисъл опитах се няколко, няко, даже нали имаше им, имат като понеже екосистемата на на това сияте, а, оригинално са така а, доста се и, и доста бях публични с това, че, че нямат никакъв сейлс. Имат само маркетинг, и основно онлайн маркетинг. А, и хората са мисии купуват нещата, кредитната карта имплементиращи, го, но нали, това не работи за всички организации. Някои организации трябва да има някой, който да им помогне да имплементират някакви решения. И така това са развили тази програма за solution партньори, които са в общини сервиси с компании, които работят директно с различни ентерпрайзи и компании и им имплементират това си на решения. И извършват на различни услуги свързани с това нещо и те препродават и съответно аповете, които са базирани на тия платформи, включително на нашите. А, може, би 70, 80, може би 80 от продажбите на нашите продукти са през подобни а, Solution партньори. Та е имало случаи, където Solution партньор идва и ни казва гледайте са пичове, тук се е появил един, е, един младеж на пазара, дето го прави това много яко, значи тук okay. до една година ще ви изрине нали, тъ, от любопитство тук при няколко месеца сетих за това нещо и отворих на Marketplace вие какво става с това нещо. Не, вече не е живо. <laughs> <laughs> да. Та, да, просто, просто е тегава сфера. Нали. И трудно за програмиране, очевидно след като това си дори не са се справили. Да, да. Ами, да, оказа се много ключово от това самия първоначален подход, който ще вземеш, който по някаква на влазен така и не бяха успели да стигнат до този извод. Uh, но да, в смисъл, независимо от това, просто пак тегало е. Нали, ние в последствие разработихме още няколко продукта, uh, в момента от Бутрон uh, има на пазара 3-4 продукта, като нали има освен uh, сървърните версии, които имахме от едно време, има и клауд версии, които се хостват нали, на наша инфраструктура и хората ги ползват е за сервис. Както нали е... SAS. Да, точно Uh, нали, те пак са uh, приложения бази... uh, върху платформите на Тласен, в случая нали, най-вече върху Jira работиме ние, uh, но са изцяло хостните при нас и просто се плъгват в самата Jira и работят с данните там и предоставят на някакви решения за хората, ползващи Jira. Uh, като имахме и така, една от първоначалните визии за компанията беше да изградим решение, което да е за така сложна сфера на продукт, life cycle management и в общия управление на цяло портфолио от продукти а, и скалирането на разните процеси за управление на, на работа на софтуерни екипи и така нататък, за release management, нали, как синхронизираш множество екипи в огромни организации, как, а, защото там се случва така, че имаш постоянно някаква работа на някакви менеджери, които си правят срещи с някакви хора, само за да разберат кое до къде и накрая отидат да репортнат на си левел какъв е статуса, нали? кое до къде е, това е, okay, е тази инициатива Окелия, okay, е, тази не е ли е okay, и така нататък. Което е голям проблем. Су това е супер много време, загубено в някакви срещи, само за да разбереш нещо дали какъв му е статуса. И ние направихме така доста, не само по мое мнение, но мисля, че съвсем обективно добро решение, което се интегрираше много дълбоко с Jira, което да вари тази информация да презентира по удобен начин без да са необходими хиляда срещи от хиляда човека, да, за да се разбере какво случва. Но се оказа, че това решение е така доста, доста по-трудно за продаване, защото трябва да мине през съвсем други хора в организациите и ние тотално не бяхме така екипирани да, да извършваме такъв тип продажби с повече държане на ръката и да, в смисъл... Това се било по-трудно за имплементиране, отколкото първо началото да, защото той, той трябва да влезе в работния процес на, нали, от mid-level менеджмента нагоре на хората в различни организации. А те не винаги обичат промяната. Да, и това се оказва доста предизвикателно. Нали, там те си харесват Microsoft Project, примерно и нещо където ръчно въвеждаш някакви процентчета, ние ти ги варим на готово тия неща нали, от системата, която се ползва от девелопмент екипите, нали? но няма начин. Че... И така, нали, осъзнахме след няколко години, не знам, може би няколко милиона сме вкарали в това нещо, <laughs> че няма да го бъде. Имах, имахме няколко клиента все пак, но, но, разбрахме, че ние не сме екип и като организация да го да продаваме това решение. А какъв ти е най големия урок от този нали, не толкова успешен проект? Да. Ами от този за мен лично може би, че така трябваше да, да преосмислим нещата много по-рано, преди да в смисъл, можеше да се на, така да се каже, се нашиме по-малко в, а, в, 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 в тази да тествате, или? Да, се това като цяло не мисля, че е възможно да се тества много лин. Ти пак трябва да разработиш доста доста така обширно решение, за да може въобще да видиш, нали? и трябва да имаш визита за това нещо, но а, като цяло в някакъв момент трябва да си дадеш сметка да теглиш чертата и да кажеш, абе, тук това не успяваме да продаваме от това нещо достатъчно. Това мисля, че така трябва да... по-дисциплинирано да се случва този асесмент, когато нещо ти... Защото то очевидно, че нали, върви прекалено бавно, така по-дисциплинирано трябва да спреш и да си дадеш сметка това какво трябва да направиш, за да може Бошна да се продава и ти можеш ли да го направиш това нещо въобще. А вие също тествахте ли пазара за, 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 този, mm -hmm. за този продукт? Uh... Прегледахте ли, примерно, форуми и там каквото казват, да. че Да, тя, тя, тази аудитория не е чак толкова по форумите, но да, в смисъл има, има, имаше го като проблем. То в следствие се появи друго решение, което първата му версия беше много по-зле от нашето решение, но се появи малко преди нас и Атласиен го купиха, защото на тях им трябваше нещо такова в портфолиото, за да мога да кажа, че имат портфолио менеджмент нали, като решение. Което беше малко, може би те бързаха, защото а, скоро след това беше IPO-то на Атласиен и това ще ни за да се види, че покриват всичките неща свързани с а, този тип работа, имат решения. Бързаха да го окорънтят, дори, дори бяха, бяха се свързали с нас да ни питат, защото ние бяхме получени за това, че работим по такова нещо, да ни питат докъде сме, ние все още не бяхме абсолютно до никъде. И им казахме и така, <същи> Та, можеше те да са ни купили <същи> тогава, ако бяхме нали, по-рано по по започнали с, с, с това нещо, но крайна сметка да. И в крайна сметка трябва да знаеш кога да спреш, т.е. къде поставяш стоп лоса, казвам на трейдерски язик. Ами да, да, може и така да се каже, да, абсолютно. Имахте ли някакво външно финансиране? Не. Или вие си финансирате? Не, изцяло, изцяло самостоятелно си финансирахме нещата. А защо решихте да е така? Ами защото решихме, че не искаме да вкараме други хора в борда и да трябва да отговаряме пред тях. Значи процес беше сядаме през повечето време бяхме четиримата, последните години особено сяваме с четиримата и всичките важни, важни стратегически решения за компанията ги взимаме в този начин. И не искахме да трябва да се занимаваме с още някой. Дразги не сте ли имали? Някакъв начин, проблеми между партньорите. В смисъл, със сигурност нали, е имало някакви решения, където някой е имал много по-силно мнение в някаква посока, нали, така да се каже, но това никога не е било драматично. В смисъл, винаги накрая на преодолява така здравия разум и това, че сме работили много години заедно преди, това ние сме доста добре сработени и се познаваме доста добре, знаем как работиме. И това ще ни... А, нали, Примерно ако стане така, че някой има много, много, много силно мнение по даден въпрос и примерно другите не са съгласни, може да се направим компромис, нали, защото си толкова убеден, ще го направим така и видим какво ще стане. И нали, тук ключ ключовото е, че като се къмитнеш да направиш нещо, дори да не си напълно съгласен, се къмитно и го правиш. И, защото така сме се разбрали. И това е. А вие всъщност имахте ли някакъв процес за взимане да на решението, защото вие нали не сте наравно? Да. Знам, ами, в, в, съдружието си. Това беше процес. Смисъл просто сядаме и дискутираме. И... Ако сте двама на двама, разбираме. Реално... Има ли сте някакъв начин да вземете решение? М не се е случвало. смисъл просто се разбира, ако, ако, нали, както кажа, сега, ако някой има много силно мнение за въпроса, просто другия казва, окей, нали, просто това не процеса. В смисъл, окей, нали, не съм напълно убеден в това, което смяташ, но, нали, окей, камитвам, се, ще го направя. Точно един път взето като решение, всички трябва да са на 100%. Да, да. Добре. А, как започнахте да продавате софтуер на големи компании, като NASA, Tesla, Audi? Този значи стандартния който каза или имало нещо специфично от тях по дълг Нямаше нещо по специфично при повечето от тях в смисъл, повечето от тях си купуваха даже в някакъв момент просто се изненадах, че имат, идват някакви продажби от нас Примерно и няк някакви такива неща, в смисъл дори не се бяхме чували с тях, имало и други организации които са <към> искали повече обратна връзка от нас да си говорим за някакви по специфични за тях процеси Uh, докато са ползвали трайл лицензии на продуктите. Uh, примерно за Джейф те, JPMorgan, мисля, че си бяха купили вече лиценз, те, те даже в някакъв момент uh, имаха 20 лиценза на година от нас. <laughs> за 20 отделни инстанции, което, нали... Да, се мултипъл юз лиценза, нали? То, шо, шо, всеки от тях съдържа... Всеки от тях за под 10 000 плюс юзера. Тоест 200 000 общо. Да, смисъл, смисъл .е. всеки един от тях е за безкрайно количество юзери, просто те имаха много инстанции на Jira, които трябваше да поддържат за различни екипи, различни региони, просто са много голяма организация. Т. Примерно те имаха някакви специфични нужди, където, където имплементирахме така по-специфични свойства на продукта, така че да може да ги покриеме. Като примерно тогава се появи направихме много, така, много сериозен audit логинг на в билтин в продукта. Така че нали, всичко, което се случи на системата, се записва някъде, ти мога го свалиш и да го дадеш на аудитора кажеш, това е всичко, това го направил го е този човек, тогава това са всички промени, които са случили. Нали. А, но това си е, то е направено в следствие на обратна връзка от тях, но то си влиза в продукта и се нали, достъпно за всичките потребители на продукта в последствие, които апгрейдват. И в тази връзка да попитам, имате ли някакъв, <към> някаква методика за апгрейдване на продукта, начин по който, по който подобрявате продукта? А, смисъл като процес, който да, като използваме процеса. ние вътрешно, за да, да. решим какво да правим. Ами, а, да, тя методиката. Е нали, то е малко art сайенс от този тип неща. А, че, част от нещата са от това, че си говорим с клиенти, като ходим по конференции и така нататък. Нали, там получаваме много обратна връзка, като гледаме да си я систематизираме после. А, другото от Customer Support ние фолшини през цялото време на Бутрон а, бяхме направили процес, така че Customer Support се извършва от инжиниринг екипите, включително в началото, особено аз така бях до, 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 доста от до, customer спорта трябваше мина през мене. А защо го направихте това? А, защото това, ни, а, нали, това има плюсове и минуси, но а, от чисто customer experience е огромен плюс това, че а, ти говориш директно с хората, които работят по този продукт. Съответно, тези девелопери не виждат директно как се ползва продукта от клиенти в реална среда и. Тъй като разработваш някакъв фичър после или фиксваш нещо, ти много добре знаеш какъв е контекста за това нещо, изимаш много по-добри решения. А, съответно, така получаваме обратна връзка за нови подобрения на продукта, фичъри, бъгове, всякакви такива неща. Нали, в зависимост от това какво количество и кой, кой какъв му е проблем, ние гледаме да, да прецениме и така решаваме как да приоритизираме какво да правим за нататъка. А, и да, то, то е процес нали, хен... е добре за клиентите, добре за девелоперите, че нали, имат връзка с това как се ползва продукта и, и, какво се случва с работата, която те произвеждат, на което носи така известно удовлетворение. А... Та, така, да, смисъл, така, така, така идваше обратната връзка най-много. А... И другото е, че нали, имаше някаква визия за развитие на продукта дългосрочно, като... защото то след първата версия имаше още много неща, които искахме да направим, които все още има нови неща, които искаме да, да вкарваме в продукта и до ден днеш. Тоест ден днешен им подобряват. Да. Не е в а, така дълбок мейндън, така да се каже. Между другото, да кажа, че това инженерите да правят customer service е наистина много добра идея. За първи път я чувам Спомням даже, наскоро ми се случи това okay. нещо. Uh, customer Service Representative ми каза, да ще говоря с нашия девелопърски тим mm -hmm. за един бък, който се беше появил в техния продукт. 5-6 дни никакъв отговор. Заминава, да. Нали, то минава от Абсолютно. през 100 места, нали, докато стигне до мене и нищо накрая да, в крайна сметка. Да, да нали, това, това, е минус, ми, голям минус. Това да има Delicate Customer Service екип, нали, хубаво, защото девелопърите са нали, най-грубо казано по-скъпи. Доста скъпи, Не, с... по -скъпи време, да. Много скъпи за за customer service. Да, но от друга страна е много яко за клиента, когато репорт на някакъв бък и ние сме имали такива случаи още в началото, но някакъв бък девелопера, който ние, ние, на ротационен принцип го правихме, девелопера, който тогава го вижда, валидира го, приема, казва на мене като менеджер, казвам аз супер, добре, мога да го правим и направо го фиксва и му дава дев билд и човека е супер щастлив, защото бъга му директно е фикс на точно същия ден. Много no, готино. И се пак сте успяли да задържите на високия си маржин 30-40%, което е невероятно. как се позиционирахте за продажбата? За акуизишън на компанията на AppFire? Правихте ли нещо специфично, за да качите стоеността на компанията преди да. Ами поддържахме си маржовете. но супер специфично не. Списал гледахме просто да развиваме бизнеса, така че да да е печеливш, да расте и да, да, имаме изградени екипи вътре в компанията, които да, нали, да, да, се вижда, че има структура, която да движи това нещо. А, а, така, не сме се позиционирали супер активно, то, то така, в смисъл, ние бяхме почнали да си говориме за потенциална възможност да продадем компанията в а, а, може би около година преди да я продадем реално. И нали, имали сме разговори с различни инвеститори, правите, които компании са ни, са, са ни апрочвали. А, в, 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 някакъв момент просто а, като нали, и, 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 в екосистемата така се познавахме с доста от хората, включително с фаундарите и CEO-то на, на които, реално ни придобиха. Та в някакъв момент от Апфара се свързаха с нас, а, че искат да ни купат. И им казахме някаква цена, която ни се стори нали, по-висока от доста висока. А, така и те изчезнаха за няколко дена и може би седмица-две по-късно се върнаха. Добре, съгласни сме, аре да действаме. А, и то беше такава, такъв момент, че а, тогава правите, като и Silver SilverSmith те се оказа, че така, а, от известно време правят, наблюдават екосистемата на Atlassian, защото са виждали подобна динамика в Salesforce екосистемата преди това. Искат да направят така наречения roll up, т.е. да съберат по множество по-малки компании и от скалирането да се оптимизират на всичките процеси и съответно стане една по-голяма и още по-профитабла компания. И да я продадат, евентуално, с по-голяма да, като, нали, око, като, като прави компания, сигурно се някакъв екзит в последствие как ще се случи, нали? тогава сигурно са мислили да продадат, сега вече се мислят по-различни неща, защото се оказа, че нещо расте много по повече и по-бързо, отколкото всеки е очаквал. Силвър Та... Смит, Апфар, -ап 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 CEO-то им Randall, вече има, имаше изградени взаимоотношения с Силвър Смит. А, -а, -а ние между времено ли си мислихме за продажба или за следващата фаза на нашия растеж, защото вече нали, така, ставахме по-голяма компания, но сме изцяло фокусирани върху, основно върху административни решения в Jira. И за някакъв следващ етап на продажба имахме чувство, че ни трябва така допълнителна експертиза, така че да се разширим по някакъв начин и да вървим към нещо по-голямо, като са IPO не сме мислили тогава, защото не сме били достатъчно големи, но а но да, смисъл за такъв тип развитие и сметнахме, че а, много по-лесния и нали, очевиден начин в нашата ситуация да, да се продадеме нали, да, и по този начин да продължи развитието на самата компания. Та, така, Апвар се свързаха с нас, оказа се, че Silver Smith иска да инвестират. А, тогава бяха около мисля, 40 или 50 милиона долара инвестицията на Silver като идеята беше Апфар да придобият нас и Silver да инвестира, т.е. 3-way deal. <съща> в смисъл, ние, ние, бяхме ключови за да започне целият рола, рол, процес, тъй като бяхме лидерите в а, сферата на административните тулове в Jira. и в Фатуасен екосистемата като цяло. Та, така, разбрахме се с тях. Uh, говорихме си на няколко пъти, uh, по това време избухна пандемията и започнахме един due diligence процес, може би два месеца и нещо, който беше изцяло по Zoom, което ни нали, да, uh, който е бил в такъв процес, знае, се едно списъл, работиш си нормалната работа и имаш още една работа допълнително, където се занимаваш с uh, бумащини неща, водители, адвокати и така нататък. Като да, тогава бяхме така, мисля, че бяхме разумни, че използвахме така услугите на инвестмент банкери, които са нещо като брокери за компании, които много ни помогнаха с това да, да не го шиейтваме някакви неща, независимо, т.е. дароха ни а, голям предимство това да, да, да се водят с преговорите. А, и така, а, нещата, нали, тегав беше процеса, но мина... Бързичко е минало два месеца и нещо. Ами да, те, те бяха така, бяха доста уверени, че ще се случат бързо нещата и рано успяха за два месеца и малко да се случат. Подписахме края на май 2020 и юни месец вече обявихме пред целия екип и а, след подписването рано направихме така Охенс в Бутрон, където вклю... включихме после CEO-то на Апфар, Обявихме на екипа, впоследствие се обяви публично и така. И в последствие вече като част от TAPFAR, TAPFAR придоби а, малко след това още една компания и към днешна дата малко над 20 компании от Atlassian Ecosystem са придобити от TAPFAR, като вече има придобити компании извън Atlassian Ecosystem. Тоест има ревеню, може би над 20% вече, което е извън Atlassian екосистемата. А те мислят за някаква IPO евентуално на тези компании? Uh, на този ролъп, който казвам. Да. Ами, да, в смисъл, когато се присъединихме, нали, аз казвам горе някакви числа имахме, но а... Uh, стремежа на Silver Smith беше до 4 години да се стигне 50 милиона ARR. Uh, стигнахме 100 милиона миналата година. <сък> uh, до края на 22 а, 22-а година, към края вече минавахме 150 милиона. Това е целият РОП, нали? Да, това е целият с всичките компании, които са вече част от Апфар. Тоест процеса нали, много по-бързо се задвижи. Като 21-а година, а, някъде март месец, мисля, че влезе още, още на които компания като shareholder в Апфар. TA Associates, които са една от така, по-старите техно, по-старите правителни компании в щатите, които са насочени основно към технологични компании. А, и така вече си имаме истински борт, <laughs> имаме си всичките си левел позиции са запълнени. Тази година така доста активно се наемаха така доста сериозни хора, като част от executive leadership -а на компанията, включително CFO, което има някой iPhone зад гърба си, CTO, което е бил. CTO не е бил CTO в Salesforce. А, и така. И сега продължаваме компанията. Нали, сега, естествено, с този бърз растеж нали, има множество проблеми, които трябва да се разрешават, но нали, те са не лоши проблеми, така да се каже. Няма, няма как. Но така да се консолидират всичките неща, процеси, системи и така нататък, което върви с пълна сила. Да. А, а ти също все още работиш? Да, аз да, все, още съм, все още съм в компанията. В момента аз отговарям, нали, продължавам да отговарям за този продукт, за който разказах в Manager и още пет продукта, включително и конкурент, който придобихме. Като нали, моята роля е основно е директор, инженеринг директор. Отговарям за екипи, разработващи продуктите. Имате ли някакъв начин, по който мотивирате служителите и изграждате фирма на култура? Mm -hmm. uh, да, значи, това, това са нали, някои неща, има, които правим по-формално. Нали, първото е, че държиме много на качеството на работа имаме, имаме процеси около разработката на софтуер, които са така нещо доста солидни, с код uh, Continuous Integration, много автоматизирано тестване така че хората да могат да работят спокойно да, и да знаят, че това, което влиза в продукта, произведено от тях, е с много високо качество и да се чувстват удовлетворени от работата, която извършват. Нали, това е една страна на нещата. И гледаме процеса да го държим максимално лек, се от да няма прекалени срещи, бюрократски и така нататък, защото предполагам много хора, но инженерите, инженерите специално са доста алергични към такива неща. Аз лично съм, мраза срещи, въпреки че съм менеджер, гледам да минимизирам срещите максимално. А, нали, това е една страна на щата, другата е от по-формалните, че а, така исторически гледаме да си правим два пъти годината тимбилдинг, където отиваме някъде от четвъртък до събота, така да хем да не им взимаме уикендите на хората, хем да отидем някъде и да е забавно и да няма много други хора и да да си прекараме супер, където имаме разни активности, като трежър, хънти, игри и така нататък. И, и просто се забавляваме. Нали, много хора с кеф на board games, геймс. Всякакви неща. А, и а, дру, друга така съществена част от а, така инженеринг културата и развиването на така добре мотивиран екип и така позитивния вайб са хакатоните, които си правим два пъти в годината като ние ги правиме. Какво е това? Хакатон. хакатон е нещо, което събират се. в най-общия случай събират се за хикс време, обикновено 24-48 часа много девелопери, дизайнери и така нататък. Събират се на някакви малки екипчета от по 2-3-4 човека и работят по нещо, което си определи за цел в началото на периода и на на периода го демонстрират. Са, ние не го правим така. Ние го правиме Просто взимаме една седмица. Обикновено е зимата е седмицата преди коледа. Лятото е някъде юни-юли месец. А, преди да почнат много хора излизат в отпуски. А, и взимаме една седмица. В понеделник се организира една среща, където всеки, който има някаква идея, я пичва. Като идеите, нали, може да е тематично, но в повечето случаи е свободно. Квото и което не е част от нормалната ни работа, нормалния ни беклок от неща, които така или не ще трябва да вършим. Примерно работил си нещо и нещо те е дразнило. Примерно тестовете са бавни. И пичваш идеята, искам да направя тестовете да са по-бързи. Нали? И това, е, това е, тая е тая, хипотеза. И така събира един списък от идеи, примерно някой, някой път се случва някой да пичва идея за плагин за IntelliJ, което е средата за разработка, която ползват Програмистите uh, най-често uh, и най-различни подобни идеи, които няма нищо общо директно с нашите продукти, но е нещо, което някой преди го е дразнил или преди много вижда възможност да се подобри, uh, имало е много такива подобрения в продуктите, които са дошли като идея от някой от екипа, разказват си идеите uh, и после условието е да има поне двама човека за дарена идея, за да се работи по нея всеки си харесва къде я ходи, там има така известно нали, напред-назад договаряне, оформят се някакви екипчета, така различни хора могат да работят с хора, с които не са работили никога или поне не са работили отскоро. Защото нали, ти са си в един екип, но може да си една идея и да работиш с някой друг, тотално друг екип по нея. И така и се започва работа, цяла седмица се работи по това нещо и на края на седмицата в петък се презентират нещата и резултатите от това нещо. Като, да, както споменах, случвало се да, да се реализират някакви подобрения в продукти, които после, нали, естествено, после има допълнителна работа да го Хубаво да се напише така production ready код, така ще се каже, код ревюта и така нататък. И влиза в продукта и се ползва от клиенти в нещо време. И, и, да, и тази седмица гледаме да осигуриме да има храна в офиса, закушчици, обяд, на края на сенците, бургери, бирички, който иска да пие бирички и така. Имате ли практика да дадете equity е, на служители? М -м -м. А, като бяхме бутрон бяхме прекалено малки и ни беше прекалено сложно да направим такова нещо, там нали просто раздавахме бонуси, ако компанията е профитабел на края на годината раздаваме бонуси на хората. А, като направихме продажбата също направихме така, разбрахме се с а, АПФА с инвеститорите за, за, такъв механизъм. Иначе сега Upfire като много по-голяма компания имат equity, което може би не е толкова популярно при компании, които са така бакнати от private equity, но при нас го има и раздават еквити на всички. Като нали, да, хората, които са от самото начало, от както се случва този ролоп, реално това еквити започна да се раздава, след като TA влязоха и те с тогава това е било част от договорката, да се отдели някакъв, някаква част от дяловата на компанията, да се да за служителите. И сега всеки нов служител а, получава equity. Добре. Какъв съвет би дал на българска компания, която иска да пробие в силиконовата долина М. и на щатския пазар? Да. Да, ми това е малко труден въпрос, защото нали, ние, ние имаме така доста специфичен специфична сфера и специфичен начин, по който сме пробили. А, не съм го правил множество пъти, така че да мога да кажа а, нали, какво? какво е според мен вярното решение. И от друга страна, нали, като човек ти дава съвет, нали, то обикновено ти дава неговия, на базата на неговия огляд, нали, неговата призма. Да. Така че, честно не съм много сигурен. Защото, нали, това, което работи при нас, нали, ние от самото начало наблягаме на качеството му... Да разработваме софтуера и. още от първата версия, нали, пишем софтуера с тестове, автоматизирани, continuous Integration такива неща, в които пък много други стартъпи, не го прачат от това. Те бави до първото излизане на пазара. Но в рамките на следващата година вече почва да изплаща много дивиденди, защото ти трябва да подобряваш това нещо и ти ако нямаш тестове, постоянно чупиш някакви неща и се чуеш, какво случва. Нали, но. И едното, и другото е работило, <сък> така да се каже. А, та, това ми е много трудно да дам такъв по-генерален съвет. Със сигурност, може би, че така трябва да има известно търпение, защото нещата не се случват много бързо. Поне <сък> <Фуне> в началото. <сък> нека ти го задам по друг начин. Кой е най-ценният урок, който си научил в бизнеса? Mm. Може да откриеш и повече от един. Не е нужда един. Да. да. Ами, може би едното е това, че нали, в началото нещата са така много по-бавни, отколкото ти се иски, отколкото ти представяш, че ще се случат. Та, трябва да си така зареден с търпение известно време. И друго е, че нали, просто трябва да продължаваш да, инвестираш в нещата, като виж, че работят, дори да се струва прекалено бавно. А, защото имаш някакъв период от време, където не инвестирахме толкова много в Configuration менеджер, защото инвестирахме в другия продукт повече. Uh, което според мен ни, така, ни върна малко назад от към предимството, което имахме в кофикажмеджо. После наваксвахме, но uh, по-скоро в случая правилното решение е да се задели само част от ресурса за новата инвестиция, но да не се спира инвестицията в това, което вече работи. Тоест, ако нещо работи, да, да го държиш и да го спреш, да, нали, го да го, да, го, да го кажем. Особено да ли да ако да има, да. виждаш нали, очевиден път за развитие допълнително на това нещо? по-скоро не трябва да спираш защото mm. <сък> Явно има още какво да се развие там. А, и другото е да, нали, когато, а, когато нещо така, виждаш, че не работи много, много да, да се спреш и да оцениш ситуацията и да прецениш дали правиш правилните неща, дали има нещо друго, което му правиш и дали си екипиран да го правиш въобще и какво трябва да правиш, за да се случи. Добре. Би ли променил нещо, ако можеш да се върнеш назад? Или по друг начин казано, коя е най-голямата грешка, която сте направили? А, може би това за а, твърде дългото така, инвестиране в продукт, който не сработи за нас, но честно казано не мисля, че бих променил каквото и да е, защото то пак си беше част от цялото преживяване и а, експириенс, който натрупваме съвет към начинаещото, който ска започне като цяло в бизнеса? А, еми, зависи. А, нали, това, това, което е работило при мен и при нас е, че първо, че така доста, имахме доста добре изградена основа, чисто от към, като разработчици, като хора, разработващи продукти дългосрочно. А, и от компаниите, които сме работили преди това. Така че, Uh, нали, съвет, който аз бих дал нали, от моята перспектива е, че това да трупаш в компания е доста полезно и е хубаво така да наблегнеш да се раздадеш на Макса, за да научиш максимално много неща в началото на кариерата си. Защото това ще ти даде перспектива, ще видиш проблеми, които има, които мога да разрешиш после, било то като продукт за пазара, било то като чистото организация, която изграждаш, ако искаш да направиш бизнес който да има и служители, не нали, в последствие. Та да, така. Да. Какво е бъдещето на Ботрон? И на те. Да. Ами, Ботрон вече е част от TapFire. Мисля, че името в Търговския регистр още не е сменено официално, но и това ще се случи. <laughs> така че бъдещето на Ботрон е AppFire, а бъдещето на Upfire, а, сега нали въпреки в момента така доста не знам тук, доколкото следват новините, технологичните компании така доста яко съкръщават персонал, особено в, в, щатите. Вече така се чува и в Европа, и в а, дори в България. А, ние още нали, не съкръщаваме, надявам се да не се случва. Като цяло не мисля, че ще се случи, тъй като, тъй като имаме доста, доста добър профит марш на, на парите, които се изкарват. А, но нали, ясно, че ще се позабави малко хайринга, за да не се допускат някакви грешки, които са допускани от другите компании, които са така овърхайрвали, доста сериозно, така по-опиянени от бързия растеж предходните, особено последните там 2020-2021. Но да, амбицията е специално за България. Сега в момента сме офис, който сме го запълнили на може би 30%, така че искаме да го запълним и да вземем и още. Така че живот и здраве, да, тук искаме да. Тук е една от така, стратегическите важните точки за разработка на софтуер в AppFire. и вече компанията глобално има така доста сериозни амбиции за растеж. Както споменах, вече сме и извън на на екосистемата, така че се иска да се излезе така доста по-сериозно и извън и може би живот и здраве някога и IPO. Страхотно. Финални слова към аудиторията? Ами финалните слова, може би да повторя или да дорешира това, което казах по-рано, в смисъл а... да, ако имате амбиция за развиване на бизнес, нали, са, да, по-бавно и по-тегаво в началото, отколкото Нали, най-вероятно има хора, които им се случват доста бързо <laughs> нещата, чувал съм за такива, но като цяло не съм го виждал от себе си или от няколко у мене. И да, възползвайте се от възможности да учите, да не се, да не се притеснявате, да работите в компании в други в най-различни сфери, защото така може да се научи, да се придобие много ценен опит и да се научат полезни неща, които после се използват за развитието на бизнеса. Благодаря ти много за това интервю. И аз много благодаря. Uh, тези от вас, които са изгледали до тука, задължително дадете един лайк, напишете един коментар, защото аз лично ще те отговарям на всички коментари и до скоро!